как да използваме секции, за да си организираме по-добре материала. Въпросът, който ми беше зададен, беше дали не може да се използва един Google Classroom за един клас, а не за всеки предмет и да има по-отделен Classroom. Теоретично е възможно, но вие ще си направите сметка дали е наистина удачно във вашия случай. Така, ето, имам един Google Classroom, който вече съм направил. Как да слагаме теми по различни предмети в един и същи Classroom? Гледайте как става това. Натискаме създаване на тема, на материал. Създаваме материал. Това, което ни трябва на нас, ако примерно, все едно това е за първи клас и ще има нещо за смятане, събиране, изваждане. Пишеме си. Аз обичам да си ги номерирам отпред, за да се знае кое след кое, а не да напиша просто името на материала и после да се объркам след време, като забравя кое преди кое е било. И децата също, предполагам, е по-добре да имат някаква номерация. Или бих си сложил датата. Или бих си сложил датата в началото, по този начин, с годината отпред, после месеца, накрая деня. Или по този начин, или ще напиша номера на урока и след това ще напиша темата. Ето, например, темата събиране с преминаване. Така ли се казваше? И тук ще напиша, понеже не искам да се отвличам от това как се вкарва материал, просто ще напиша нещо, без много да го гледам, защото искам да покажа нещо друго в случая. Тук може да напишете събирането с преминаването, става еди си как, може да добавите документи от Google Documents, може да добавите файлове, видеа, каквото искате, но аз искам просто да се съберат числата 15 плюс 16 и толкова. И сега, тук ще си направя тема. И темата ще бъде математика. Публикуване. Ето, вижте, отдели се и имаме математика. Сега ще направим една тема по български. Пак ще си напиша датата или както вие искате. И тук пишем нещо. Тук си създаваме тема български език. Пиша си ги така с големи букви, за да е ясно. Всъщност сега да видим какво ще се стане, ако не е с големи букви. И сега вижте, имам раздел математика, където мога да слагам всичко по математика. Имам раздел български език. Минусът на това нещо е, че самата математика си има раздели и няма как да направим подраздели. Но ако това ви урежда по този начин да изглеждат нещата, и смятате, че е достатъчно удобно и лесно хората после да се ориентират, може така да го направите. Ето, сега ще добавим още едно стихотворение. Не знам как са уроците по български, забравил съм. Не си спомням, така ли се казваше стихотворението. Тук си избирам български език, публикуване. И сега всичко, което му сложа тема български език, се появява под български език, което му сложа тема математика, се появява под тема математика.